В кои градове имате центрове на Искам Бебе? А, може да изпусна на някой, но вече в много градове, в Варна, в Добрич, в Шумен, в Габрово, в Търново, в Стара Загора, в Пловдив. В София, разбира се, функционира много здраво дружината. Ако изпускам някои момичета, простете. Знаете, че не съм много по статистиката. Но може би сега ще ме попитате как точно намираме координаторите. Това също е един феномен. Защото координаторите на Искам Бебе, както и хората, които много активно в София се занимават с Искам Бебе, не са на платени позиции. Те не получават финансиране, не получават заплати, не получават хонорари. Въобще нищо, което е свързано с престация, плащане, не важи в Искам Бебе. Няма как да предложиш услугите си срещу заплащане и някой да те приеме. Това е невъзможно. И въпреки всичко, координаторите на Искам Бебе са хора, които сами пожелават да работят за тази кауза. Аз съм изключително щастлива, когато получа в имейла си от някое напълно непознато момиче, се е такава голяма усмивка на лицето си, писмо, в което ми казват: Радина, здравейте, аз съм от еди кой си град и много искам да стана координатор на Искам Бебе. И тогава за мене все едно изгрява слънце, защото когато този човек е поискал нещо от цялата си душа и сърце да се случи, то няма как да не стане един поток от емоции, от успехи. Така се случи в Стара Загора, и в Бургас, и в Добрич, и в Варна, и в Пловдив, и в Габрово. Въобще така се самозаражда от само себе си лидерството на тези хора и те съответно успяват да направят така, че да увлекат след себе си страшно много хора. Колко дечица са се родили с ваша помощ? Не знам. Много са. Всеки ден се ражда по някое дете. Аз лично съм кръстница на 23 деца. Щастлива кръстница. Много. Знам си ги всички до един, знам им историите, имената, имените дни, празниците, рождените дни на майките, на бащите, всичко помня. Един малък календар. Да, бебешки в моята глава.